Здравейте, аз съм Мариана Векилска. В четвъртък, 24 септември, имаме именици. Владислав, Владислава и производните ми. Това е славянско име, което съвсем логично означава владеещ славата. Владислав и Владислава още от малки са отличавали с изключителна чувствителност и големи мечти. Много обичали да четат и да мечтаят, грижовни са към любимите си хора, с силно развито чувство за красиво, което ги прави отлични музиканти или художници. Освен това, отговорни и домошари по природа. Много добре звучи. Прочетал го някъде в интернет, не знае дали е истина, но звучи наистина прекрасно, затова го споделям. Да са здрави именниците. Започва предаването България в 60 минути, в което ви показваме историите около нас. Ето какво още ще видите в следващите 60 минути. Заради COVID-кризата тази година благотворителните спортни инициативи масово се провеждат онлайн. Как Ямболско училище процъфтява със собствен бюджет? И как да си отгледаме домашни зеленчуци в града? Всеки делничен ден в 5 след обед тръгваме на пътешествие, по време на което може да се очаква всичко. Срещи с вдъхновяващи хора, посещения на интересни места, тъжни и весели събития, за които ви разказваме и показваме на картата на България. Виждате в момента точките, от които наши репортери се включват днес. Обичам да казвам, че имаме хора навсякъде. БНТ. А ето ги и самите тях, или по-скоро част от тях. Здравейте и на четирима ви. Пловдив, Варна, Русе, Благоевград. Започваме с пряко включване от Благоевград след 2 секунди. Здравейте. Добра новина. Преди минути намериха изчезналото вчера дете от Якоруда. 2-годишния Мехмет. Подробности от Ирина Николова. Ирина, добре ли е Мехмет? Здравей, добрата новина е, че Мехмет Юркин е открит преди минути, жив и здрав, в добро състояние. Той е намерен в горската местност, малката река, до село, което е на около 20 км от къщата, в която за последно е видяно момчето. А именно това е било вчера, както знаете, информирахме. Около 16 часа той е изчезнал от двора на къщата си, след като е бил оставен само за няколко минути без надзор от родителите си. Днес през целия ден продължи издирването на детето. В него се включиха над 70 полицейски служители, жандармерия, горски служители, които претърсваха планината в района с кучета следови, както и много от жителите на Якоруда. Добрата новина обаче е, че момчето е открило в района, там където е намерено, до село Бунцево. Семейството има роднини, които обаче са били разпитвани още сутринта, но следа не е имало. До този момент казаха и информираха от полицията. Предстои да се установи как детето се е озовало в тази горска местност. Иначе като цяло ние продължаваме да следим и ситуацията с разпространението на вируса тук в Благоевградска област. Тя е изключително динамична и променлива. От регионалното управление на образованието обаче обясниха, че за момента образователната система в региона функционира нормално и че повечето случаи на заразени преподаватели и учители и ученици всъщност не се случва в учебните заведения, а преди това. За момента са взети всички необходими мерки. Както ви информирахме в последните и новинарски емисии, и в предаването, три са училищата в Благоевград, в които има установени положителни проби на коронавирус, и три са тези, които са в други градове тук от областта. Последният случай е от Симитли, където има един заразен преподавател и това налага карантинирането на 6 паралелки, с които са били досег с заразения учител. Учениците ще се обучават в онлайн среда. От регионалното управление на образованието обаче обясниха, че в момента текат преговори между Министерството на образованието и регионалната здравна инспекция,
за това дали ако един преподавател е с положителен тест и е доказано, че има коронавирус, въпреки това, че той е носил лични предпазни средства в училището, дали това налага да бъдат подлагани на 14-дневна карантина и онлайн обучение всички класове, с които той е контактувал. Това те първо ще се вземе като решение от регионалната здравна инспекция, са тези, които дават предписание на училищните директори, кои класове и защо е необходимо да излязат в така електронна среда на обучение. Вижте повече обаче за ситуацията в следващия репортаж, който подготвихме. Най-много 8 паралелки с ученици, преминали на обучение в електронна среда в региона, са от професионалната гимназия по строителство, архитектура и геодезия в Благоевград. Заразен с коронавирус е един учител. Всички негови колеги са тествани. От училището казаха, че са взети всички мерки. Приехме на педагогически съвет колегите, които имат в определения ден само часове в 9, 10 или 11 клас, извършат обучението в онлайн среда от вкъщи. Няма никакви смущения в колектива. Всичко върви нормално. И двете деца на Деница Терзийска са ученици. Надява се да не се наложи да се прекъсва учебния процес или пък да мине в електронна среда. За щастие, работата ми е такава, че мога да си позволя да работя от вкъщи, но не завиждам на родителите, които не могат да си го позволят. Това е изключително трудно. Смятам, че трябва да сме спокойни, системата функционира нормално. В крайна сметка това са случаи, които не установяваме в училище. От училищата в Благоевград казаха, че децата спазват мерките срещу коронавируса. Да, в това отношение бих казал, че както учителите, така и родителите са отговорни и децата също. Според образователната наредба, едно училище може да бъде затворено и да премине на обучение в електронна среда от разстояние само при повече от 10% заболели ученици. Такава е ситуацията в Благоевградско, а в Варненски завод беше регистрирано огнище на COVID-19. Вече има затворени два цеха. Хората, които работят в тях, са поставени под карантина. Включваме на живо Нивелина Няголова, която ще даде актуална информация за разпространението на заразата в завода и в Варненската област. Изобщо здравей, Нивелина! Здравей, Мариана. 16 са положителните проби на служители в този шивашки завод, който виждате зад мен. Всички те са с леки симптоми или пък нямат никакви симптоми, но пък пробите им са положителни. В резултат на това 49 общо служители са под карантина, защото са работили в тези два цеха заедно с болните. Днес през целия ден се опитваме да се свържем с ръководството на завода, но опитите ни бяха абсолютно неуспешни и можем само да предполагаме, че в завода с спазват абсолютно всички противоепидемични мерки за безопасност на останалите служители. Иначе общо около 120 са хората, които работят тук и според здравните власти във Варна, те ще бъдат наблюдавани непрекъснато. А иначе в Варненска област за тази седмица има 64 нови случая на COVID-19. От тях 6 учители, 2 ученици, 1 общо практикуващ лекар и 1 студент в Медицинския университет. За съжаление имаме и 2 починали пациенти от COVID-19 на 52 и на 67 години, но те са имали и придружаващи заболявания. 26 души с коронавирус в момента са настанени в варненските болници и се лекуват. Само за днес установените нови случаи са 7. Заради това, че има открити болни ученици и учители, 12 паралелки във Варна минават на дистанционно обучение. Всеки ден следим каква е ситуацията. От РЕЗИ призовават отново да се спазват всички противоепидемични мерки, за да избегнем заразата с COVID-19. Благодаря ти, Нивелина. Нивелина Няголова в пряка връзка с актуалната информация за положението във Варненска област. Сега отиваме към Пловдив по друга тема. Общинският съвет в града отмени конкурса за избор на управител на онкологичния диспансер и насрочи нов. Доктор Пламен Фотев беше избран да ръководи диспансера временно с 90 дни. Решенията на Общинския съвет бяха съпътствани от протест и взаимни обвинения между съветниците за лобизъм и задкулисни действия при избора. Ето какво засне нашият екип в Пловдив. За втори път този месец Общинският съвет в Пловдив работи под блокада. Протестиращи се опитаха днес да спрат дейността на местния парламент, именно заради избора на управител на онкологичния диспансер. Съмненията им са за опорочен конкурс.
Блокадата обаче се оказа неуспешна, тъй като голям брой от съветниците влязоха от задния вход. Изброй на групата на ГЕРБ и на господин Тотев, така че повече подробности към него. Аз съм вярващ човек, християнин. На гърба на онкоболни, на възрастни, на деца грех няма да се сложи. Градоначалникът добави, че няма да влиза в задкулисие, както и че се надява следващия конкурс, който бе гласуван от Общинския съвет, да бъде максимално прозрачен. Това са сенките на плаващите мнозинства. Това са партньорите на Здравко Димитров, които гласуват с него и го рекетират. Това е драма в управлението на града. Това е много сериозен проблем, защото днес това рефлектира върху онкоболните. Според представителите на управляващото мнозинство в града, изборът е временен и необходим, след като администрацията оттеглила подкрепата си за предишния избор на управител на диспансера. Към момента нямаше други. Това беше единственото предложение, което недвусмислено показва, че е еднакво добре прието от всички. Както видяхте, може би от 40 и няколко човека, които са гласували, имаше 37 за. Все пак говорим за един компромисен вариант, който временно да изпълнява тая функция. Общинският съвет ще предложи нова комисия, която да разглежда кандидатурите за управител на онкодиспансера. И към проблем в района на Сандански, безводието. Жителите на село Златолист ни сигнализираха за липса на питейна вода в домовете им. В селото постоянно живеят около 15 души, но през топлия сезон броят им расте. Идват и много туристи заради храма на преподобна Стойна, Свети Георги. Някои от местните жители са били принудени да си осигурят вода чрез сонди. Повече за проблема разказва Слави Илиев. Ние сме в едно китно селце, село Златолист, в полите на Пирин планина, между изваяни от природата прекрасни мелове. Тук сме с шише вода не за друго, а защото проблемът на местните жители е безводието. Ще разберем от тях обаче наистина за какво става въпрос. От години вече хората нямат питейна вода, а тази чешма тече вода, но само за 2 часа през деня. Тя не става обаче за пиене. И така, какъв е проблема на хората? Здравейте! От години нямате вода, може би повече от 10 години. Доста, да. Аз си спомням, като дете с майка ми ходихме на потока, така наречения поток, и наливахме вода за пране, за едва ли не за готвене, за всичко. А сега какво правиме? Ние идваме да видим моите родители, които са доста възрастни. Майка ми 83, баща ми 93 години. И носиме пълна кола с туби, с вода, за всичко, за пиене, за пране, за готвене и така до следващия път. Неколкократно сте информирали властите или хората, които могат да решат проблема в община Сандански? Не само община Сандански. Писали сме писма до Симеон Сакско-Бургоцки. Писали сме писма до Благоевград, общинска администрация. И въпреки всичко, отговор нямаме. Все едно глас в пустиня. Пътя вие виждате от Катунци до Златолис. Малко асфалт, след това черен път. Малко асфалт, дупки, страшна работа. Да, пътя е също голям проблем. 8 км участък, половината от него е черен път. В другата половина осеяна от дупки. Да, да. Хиляди туристи идват в Златолист. От известно време се посещава много. Се посещава. И хората остават разочаровани тук. Без вода, без път. Просто трагедия. Разбрахме, че ходите до съседното село, пълните туби с вода. Разбира се, това го правим всеки път. С туби наливаме вода, носиме тук за пиене, за готвене и така. Не може ли в 21 век да ходим с туби от съседното село? Може и го правим много добре. Но да си под стрехата на Пирин реката, реките да течат около тебе, около теб и ти жаден да си, е престъпление. 60 години стои резервуара на Рожански манастир пълен, прелива 5 км. Е, хайде да се съберем околните села, да на доброволни начала да изкопаем пътя. Те положим един мъркуч и готово. 5 км са. Ще реши ли това проблем? Ще реши, разбира се. Водица. Най-скъпото нещо е водата. Без вода какво? Нищо не можеш да направиш.
Само да уточня, че общината все пак има намерение да реши проблема в село Затоли с водата. Остава финансирането, има готов проект според кмета на община Сандански, но до края на тази календара на 2020 година няма да бъде изпълнен този проект поради липса на финанси. Златолис е известен с храма Свети Георги. Той е построен през 1857 година. 20 години по-късно вече е изографисан от, забележете, един млад изограф, само на 11 години е бил той. Но тук прекарва целия си живот пророчицата преподобна Стойна. Има много легенди за нея, но хората, които идват тук, идват предимно с така да се помолят, да остават послание и най-вече за здраве. В двора на църквата има явор, който според легендите е на 1300 години. Под него има люлка, където младите булки могат да се люлеят и да заченат след това. А пък в храма има каменна плоча с двуглав орел. Много интересни неща има в храма наистина. Стаичката, килийната стаичка, където е живяла пророчица преподобна Стойна. Там можете да оставите послание или снимка. Пак, разбира се, за здраве. Но наистина мястото си заслужава. Село Златолист, тук в подножието на Пирин планина, дано бъде решен и проблемът с водата. Дано бъде решен. Аз не мога да си представя дори за един ден да живея без вода в чешмата си. Срамота е това. Поздравление в кавички на общината в Сандански за нейните благородни намерения в даден момент да реши този проблем в Златолист. Намеренията са безплатни и дават празна надежда на хората. И поздравление истински за човека, жителя на Златолист, който просто предложи сами на доброволни начала да се съберат мъжете, по-младите най-вероятно в района, и да си решат този проблем. Явно така трябва да си решаваме нещата. България 60 минути е мястото във Фейсбук, запазено за вашите снимки, коментари и сигнали. И нашият екип е активен там. Днес публикувах момент от заснемането на репортажа за инициативата срещу рака на гърдата, който ще видите след секунди. Има и снимка от картинг писта. След малко ще ходим на картинг. Там ще се срещнем с изявен автомобилен състезател с интересна история. Ще ви разкрия само, че тежка катастрофа на пистата преобръща живота му и е повод той да се откаже от състезателната си кариера. И вие пишете и коментирайте в Facebook страницата ни. Октомври е месецът посветен на информираността относно рака на гърдата в световен мащаб. По традиция се провеждат много благотворителни спортни събития за каузата. Тази година обаче заради COVID-кризата спортните празници с благотворителна насоченост се провеждат в виртуалното пространство. В предаването следват две такива инициативи, за които ще ви разкажем. Хора спортуват за благотворителност в петък, събота и неделя. Това е глобална инициатива. Провежда се в близо 30 държави от почти 40 години с голям маратон. У нас миналата година също имаше маратон, а тази ще бъде онлайн. Всеки може да участва. Ето какво заснехме заедно с стажант-репортера Софи Цветкова. Намираме се в Борисовата градина, а тук зад мен вече тренира и Мариана Векилска, която също подкрепя благотворителната инициатива срещу рака на гърдата. Събитието се провежда в редица държави вече почти 40 години наред, като в България това ще се случи за втори път. С разликата, че тази година то ще бъде виртуално. Но малко повече за инициативата, сега ще научим от организаторът Калина Михайлова. Здравейте! Каква е идеята на събитието? Ние сме фондация на сравнително млада възраст. 2018-та бе създадена фондацията Победи рака. Поради многобройността на пациентките с рак на гърда в България, се включихме в една европейска организация, която обединява над 25 европейски страни, нарича се Think Pink Europe. За съжаление, тази година COVID обърка плановете на много от нас. Много от спортните събития бяха канцелирани. Нашето обаче не може да си позволи това, защото борбата с рак е важна, независимо дали COVID ни препятства или не. Затова станахме малко по-гъвкави. Направихме събитието си дигитално. Всеки може да си създаде отбор. Вие, аз, вашите колеги, да тичате 5 км или 3 км ходене, кой както се чувства по-удобно с физическите си възможности, като това може да се случи на
всяко удобно за човека място. Идеята е да продължим да осъществяваме и да излъчваме своята емпатия и подкрепа към жените с рак на гърда, защото статистиката по никакъв начин не се подобрява. Напротив, една от 8 е една статистика, която се затвърждава у нас. И всяка година около 4000 жени са диагностицирани, което е доста неприятна цифра. Имате ли личен мотив да организирате това събитие? Признавам, че този въпрос е много деликатен за мен. Загубих майка си преди 3 години от рак и дълго време се опитвах да обясня на себе си как съм допуснала това да се случи. Е, нямам свръхсили, не съм супермен, но това, което разбрах, че мога да правя, е да помагам на други хора. Сега виждам, че и Мариана е тук до мен. Какво те мотивира да участваш? Да, аз тренирах импровизирано отзад, съвсем символично, разбира се. Аз ще участвам с ходене. Обичам движението, обичам да карам колело, да ходя, да спортувам и много се радвам, когато спорта и движението се мобилизира в полза на нещо подобно. Аз също имам личен мотив да подкрепя тази инициатива и това също, за съжаление, е загубата на моята майка. Затова бих искала да призова всички жени да вземат необходимите мерки и да си правят профилактични прегледи, защото специално рака на гърдата е такъв тип заболяване, което ако се открие на време, ако се диагностицира рано, може да бъде преодоляно и то без сериозни последствия. Събитието ще се проведе този петък, събота и неделя. Всеки може да участва. Наистина, всеки може да участва. Инициативата е Race for the Cure и така можете да я намерите в интернет. Запишете си видео или снимка, как спортувате, тичате или ходите и го споделете в социалните мрежи със съответния хаштаг. И сега за още едно благотворително събитие, което се провежда в края на седмицата. Пето издание на Кроса Спри Рака. Виждате, инициативата е със сходна кауза. Инициативата по традиция се провежда на гребната база в Пловдив. Тази година ще се проведе онлайн, а Галена Паскова ни разказва как ще бъдат подкрепени хората, които се борят с онкологични заболявания. Здравейте, намираме се на гребната база в Пловдив, на мястото, което по традиция дава старт на благотворителния крос. Както стана ясно, тази година той ще се проведе онлайн заради ситуацията с коронавируса в страната, но трябва да припомня, че всяка година тук идват и се включват в тази инициатива хора не само от страната, но и от чужбина. БНТ традиционно отразява това събитие. Как то обаче ще се проведе онлайн тази година? Сега ще отида при организатора и представител на община Пловдив. Изчакваме, виждате колко голяма е активността тук в Пловдив, на гребната база. Росица Касабова, организатор на събитието и заместник кмета по спорт и младежки дейности Георги Тютюков. Госпожо Касабова, онлайн благотворителен крос, така доста голямо предизвикателство. Ситуацията налага да бъдем много гъвкави в всяко едно време и във всеки един случай. Затова петия благотворителен юбилеен крос при рака, който наистина провеждаме тук на гребната база всяка година, тази година ще бъде виртуален. Какво означава? Означава, че всеки от любимо място, от вкъщи, включително от гребната база, от планината, с колело, с домашен любимец, на танци, кой както пожелае, може да заснеме своята активност и да я качи на страничката, за да покаже своята съпричастност към каузата. Има ли събирателен час за всички желаещи? Събирателният час е 11, както обикновено. Тогава ни е старта. Ще го кажем на видео, на живо старт и ще разчитаме всеки да пусне своето видео или своята снимка, как активно подпомага своето здраве. Как община Пловдив подкрепя активността? Традиционно подкрепя и кроса спри рака и много други такива събития, насочени към така активния начин на живот, не само сред младите, сред всички възрасти. Имаме и отдел спорт и младежки дейности, и от Общинско предприятие Младежки център, които са много активни в тази насока. Както виждате, търсят си алтернативни форми, за да се не се прекъсва традицията и да се надяваме, че през следващата година всичко ще си е по-старому. Надяваме и няма да има нужда онлайн да се провежда. Надяваме се много и ние. Един бърз въпрос. За момента набраните средства от предходните издания, вие партнирате на клиниката в Пловдив. Повече подробности тази година, какво е мотото и за какво ще подпомагате?
Ние си партнираме с клиниката по хематология, по медицинска онкология също, както и с детска хематология. Тази година направихме дарения за строежа на новата клиника, направихме дарения за оборудване, направихме дарения с маски, с дезинфектанти. Въобще набраните средства абсолютно целево са насочени и се, не само за нашата клиника, те са вече и в над 10 отделения по онкология в страната. Сме подпомогнали и мисля, че по този начин подпомагаме както медицинските екипи, така и пациентите и близките на пациентите, които са в тези отделения. Много ви благодаря и желая наистина успех на това събитие. Първо по рода си, иначе традиционно за Пловдив. Казвам първо по рода си, защото то ще бъде онлайн. Още веднъж напомням, 26-ти, нали така? 26-ти, събота от 11 часа. Възможностите са много, защото ако припомня от предните издания, не е необходимо да се бяга тук на гребната база. Всеки ходеше, тичаше, разхождаше се, важното танцуваше, важното е да има участие. Така че това е събитието, което предстои в Пловдив, но онлайн вариант. Да, онлайн вариант. Наистина трябва да се адаптираме в новата ситуация и не трябва да правим компромиси с благотворителните каузи. А България 60 минути продължава. След кратко прекъсване. Останете с нас и след това. Ето ни отново в студиото на България в 60 минути. Благодарим ви за търпението и че отново сте с нас. Припомням ви добрата новина, която ви съобщихме в началото на предаването. Преди по-малко от час беше открито 2-годишното детенце от Якоруда, което от вчера беше в неизвестност. Мехмет е бил открит на 20 километра разстояние от последното място, на което е бил забелязан. В добро състояние остава загадка поне за сега обстоятелствата около изчезването му, но при всички положения ще научите подробности в емисиите на По света и у нас днес. Сега продължаваме с добрия пример. Даже бих казала отличен пример. Може ли едно училище в далечен край на България да процъфтява само със собствени бюджети? Отговорът е да, но под условие. Само ако училищното ръководство е амбициозно и инициативно. И ще го докажем с пример. Пренасяме се в Ямбол, в една от професионалните гимназии. Там се обучават над 300 деца от малцинствата и от уязвими групи. Училище, пренебрегвано преди години, сега става все по-привлекателно за децата и техните родители. Румяна Стефанова ще ни разкаже каква е тайната. Как наистина само със собствен бюджет, но и с много усилия може да се промени училищната среда, да се постигнат добри изпитни резултати и да се печелят награди. Здравейте от Италия. До мен е наклонената кула в Пиза. Шегувам се, разбира се, намирам се в Ямбол, в професионална гимназия по лека промишленост, екология и химични технологии. Училище, което е приютило над 300 ученика от 8 до 12 клас. А защо има наклонената кула в Пиза, Колизеума, Айфеловата кула? Ще разберете след малко. Още с влизането в гимназията попадате в един интересен, пъстър и впечатляващ свят. Коридорите ви пренасят на различни места по света, дори на морското дъно. А ученици и преподаватели се чувстват уютно и се грижат за обкръжаващата ги среда като за нещо свое. Специално този фототапет искахме да ни напомня за проведената мобилност в Италия и то в област Тоскана. И за това той е и така и толкова впечатляващ, толкова истински. Той наистина отразява атмосферата на тази прекрасна страна. Учениците се върнаха от тази мобилност изключително удовлетворени и сега, движейки се по коридора, непрекъснато си спомнят за това какво е било там. Голяма част от всички тапети са с идея. И всяка класна стая е тематична. В нито една от тях няма да видите познатите чинове и бюра. Всичко е модерно, разчупено и предразполагащо към непринуден контакт между преподаватели и ученици.
В края на обучението си учениците придобиват професия производител на мебели, на облекло от текстил, химик-технолог, еколог, фризьор и новата специалност – технолог на фармацевтични и парфюмерийно-козметични продукти. Учебният процес е съсредоточен върху това те да получат необходимите знания по изучаваната професия. Учебните практики се провеждат изключително в фирми-партньори на училището, извън гимназията, за да могат учениците да се запознаят с новата техника, с съвременни технологии, такива с които в момента ние не разполагаме. И резултатите не закъсняват. Много добро представяне на учениците на държавните квалификационни изпити по професия, а оценките от матурата по български език и литература миналата година надминават очакванията. Тяхната подготовка всъщност за тези изпити започва още с постъпването при нас като ученици, още от 8-ми клас. Имаме допълнителни часове по български език и литература, които провеждаме след часовете и продължава до 12-ти клас. През тази учебна година беше малко по-сложна ситуацията с COVID-19, но намерихме начин да се справим. И новата учебна година в гимназията започва с предизвикателството COVID и са готови при необходимост отново да преминат на обучение в електронна среда. Имаме два входа с два различни коридора, съответно вход и изход на учениците. Всички са с маски, контролираме това непрекъснато. Дезинфектанти има поставени на всеки етаж и във всяка класна стая. За спазването на дистанция не е малко трудно. Затова пък удобствата в училище са неоспорими. В класните стаи има обособени зарядни станции за телефони, където мобилните устройства се оставят по време на часовете. Има и кътове за почивка през междучасията. Там се срещаме с 12-класници. Казват, че им е готино да са в това училище. Много ни хареса атмосферата, учителите, децата. Запознаваме се с нови. Ние сме големи, съответно, обаче идват и по-малки и така се запознаваме с тях и те навлизат в нашата сфера и така. И не е много хубаво. Разбира се, че ми е готино. Даже много ще ми липсва училището. Ако има възможност, даже да се върна пак. Да ми кажеш, кои са ти най-интересните предмети, най-интересните уроци в училище? Български език ми е най-любим. Учим се на много неща. Също и госпожите много ни помагат. Ако трябва да рекламираш училището си с три думи, как би го направил? Елитно, модерно и грижовно. И с грижа за учениците в гимназията стартират поредните си проекти, чрез които ще бъде изградена иновативна изследователска лаборатория по природни науки. Предстои по програма Еразъм две групи ученици да обменят опит в Германия и Португалия. И макар че в училището се обучават деца от малцинствени и уязвими групи, те завършват училище с професия и самочувствие на знаещи и можещи хора. Ето това е показно. Браво на тези хора в тази професионална гимназия в Ямбол, които наистина правят учениците щастливи и им дават занаят, така да се каже, дават им бъдеще. И продължаваме с добрите примери в нашето предаване. Бивш автомобилен състезател организира курсове за безопасно шофиране за деца и младежи. Тренировките се провеждат на картинг писта в Русе. Защо е важно младите отрано да са запознати с правилата за движение по пътищата и каква е драматичната история на автомобилиста Росен Даскалов, ще разберем сега от Калчо Петков, който се включва на живо. Предупреждавам само преди това. Само след секунди ще пуснем кадри от тежка катастрофа по време на автомобилно състезание, разбира се, в Австрия. Катастрофите са нещо обичайно по време на ралита, но не са подходящи за детските очи, така че вземете мерки, ако до себе си имате дете. Предварително казвам, че при тази катастрофа през 2015 и двамата състезатели са оцелели и не са получили тежки травми. Единият, българинът Росен Даскалов, стои в момента до Калчо Петков и ще го видите след малко. Калчо, дава историята от начало. Здравей, Мариана. Ние сме на тази картинг писта, където се обучават децата още от малки, за да могат те да се откъснат от компютъра, от таблета и да се научат наистина на безопасно шофиране още от най-крехка възраст. Тук сме с господин Росен Даскалов. Здравейте, господин Даскалов. С малко носталгия гледате тези малки деца. Вие на колко години започнахте? Ами аз започнах долу горе на тяхната възраст, на 6-7 години. Здравейте на вас, на всички зрители. Вашата кариера има пикове. Къде беше големия пик?
като автомобилен състезател. Почнахте с картинг, почнахте после с по-големи коли, с собствена кола. Пика кога е, коя година беше? Ами, пика е малко така лошо казано, но 2015 година на Red Bull Ring, на едно от състезанията с нашите автомобили, последната обиколка, така имаше лек инцидент. Така, ние ще видим след малко този инцидент. Той се оказа повратна точка във вашата кариера, където вие тогава решихте какво да направите. Но нека първо да видим този инцидент, който се е случил. And there's the wall. He had maybe a second to try and react. It's just quite remarkable testimony to the strength of modern racing cars and why safety. Само да кажем на нашите зрители, че този автомобил, с който вие претърпяхте този инцидент, сам си го направихте. Е, само е трудно казано. Имаме екип, с който работим, не само в България, в чужбина. Но като цяло, повратната точка се стоеше основно в това, че аз се дадох реална сметка. Спортът и големият спорт е наистина много хубаво нещо, но човек има и други приоритети. И тогава разбрахте, че трябва да се насочите към какво? На първо място семейството, децата и оттам образованието, начинът на шофиране на младите. Създавахме един проект изцяло аз и хората от Българската федерация по картинг спорт, на която съм председател. Той е одобрен даже от Жан Тот. До ФИА стигнахме, до Брюксел, до Европейската комисия. Проектът е много елементарен. Това, което го имало и преди, да можем да го възстановим наново. Тоест, децата още от ранна възраст да могат да се учат на практическа и теоретична подготовка за безопасно шофиране по пътищата на България на по-късен етап. И така, това става единствено и само на картинг пистата. Така, аз сега ще се опитам да говоря с тези деца, да ги спра по някакъв начин. Те са много малки, най-малкият участник тук е на 8 години, на 8 години и половина и на 10 имаме Йована. Сега ще се опитам да спра, мисля, че това е Йована или Мартина. Да, това е Мартина, уважаеми зрители, искам да ви запозная с Мартина. Здравей, Мартина, ще сгасиш ли? Така, само да махнем каската. Ето, сега ще се опитам да спрем Роско. На колко си години? 8. На 8 години. Ах, не мога да махна тази каска. На 8 години караш вече този картинг. Не те ли е страх? Не. Ходиш ли на състезание? Да. И кое място печелиш? Четвърто, пето. Кой те учи да караш? Всички. Ти караш заедно с сестра си. Тя сега след малко ще мине тук край нас. Тя ли е по-добра или ти? Тя. Защо? Тя по-рано ли кара? Тя ми каза, сестра ти, преди малко, че ти винаги взимаш някакви стари нейни картинги. Да. Защо бе? Защо така? А този нов ли? Да. Последното състезание къде беше? Хасково. Така, сега само да видим тук да спрем Роско, да спрем и Йована. Роско, спри, стоп да кар, както се казва. Ето е и Йована. Махайте каските. Роско, на колко си години ти? Аз съм на 8,5. Не те ли е страх? Не. Колко е бърз този картинг? Много е бърз. Еми да, аз отначало опитам да изпреварвам тя, защото са много бързи, да не са си състезали на някой картинг писта, да не би Хасково. Те са момичета все пак. Еми да. Така, ето е тук и Йована. Йована, здравей. Къде отидоха куклите, плюшените играчки? Не знам. Още в магазина са. И мина веднага на картинг. Не е ли много мъжко това? Не знам. Страх ли те е? О, не мога да се търпя, Калчо. Побеждаваш ли момчетата? Някой. Леле. Чакай, Роско обаче се оказва, че е по-бърз от вас на някои места. Момчетата завиждат ли те? Не знам. Не съм ги питала. Така, сега само ще се кача и аз на един картинг. Между другото, за първи път ще направим един експеримент, Мариана, в ефир. Както господин Даскалов ми учи как да карам картинг и ме инструктира, аз сега ще го инструктирам. Той да вземе микрофона, да каже как се кара безопасно в Германия, в Финландия. Господин Даскалов, докато аз карам, ето ви микрофона, няма да призовавате към бунтове, няма да споменавате марки. Гледайте към камерата и говорете, докато аз направя едно кръгче. Разбрахме се, нали, да не се гледаме после така с лоши очи. А ти внимавай да ни направиш происшествие. Няма. Калчо си предаде оръдието на труда. Това, което искам да кажа на нашите зрители е, че
опита, който аз имам и моите колеги от професионалния автомобилен картинг спорт, показва, че децата, младите, седнат ли веднъж зад волана на картинг или на автомобил в ранна възраст, стават от опасни, безопасни участници в движението за бъдеще. А именно придобиват условни рефлекси, които няма как да бъдат придобити по никакъв друг начин. Превенциите са ясни. Ограничения, глоби и така нататък. Аз лично имам имот в Германия и мога да ви кажа съвсем отговорно, че на междуселските пътища в Германия при ограничение от 100 карат с 140-150 немските граждани. Това какво означава, че в една развита държава, която притежава абсолютно всички законови рамки и норми, също не се спазва. Ако ние обърнем внимание сега в ранен етап, вкараме в образователната система на България част по безопасност на движението, който определено липсва теория и практика, резултатите ще дойдат съвсем скоро. И от 700-800 загинали на година ще стигнем до нивата на Финландия, която вече го е направила това нещо и ще бъдат не повече от 200. Нали така, Калчо? Благодаря ви, господин Даскалов. Вие трябва да смените професията. Вие сте много добър. Деца, как бях на картинга? Как се справих моето мъж? Супер! Супер! Но много ми хареса да се състезавам сред тях. Както казах, сигурно може би са били бързи, защото са се упражнявали... Аз ти питам за мен, бе, човек, не за тях. Кажи за мен някоя дума, хубава дума да е. Еми... Да, чувствам се добре като картинга. Ама не ти, аз как се чувствам, не ти. Бях ли добър на картинга? Еми, не знам защо по-малко от половината и трасе, но... Иска да кажа, че трябва да караш малко повече. За толкова кажи, малко много си добър. Не може да ти оцени. Не може да ме оцени за толкова малко. Да, мога, нещо повече. За, по принцип, понеже момичетата в доста в около 5 пъти бяха зад мене и аз трябваше да правя особено последния път. Ами прав си бе, момичетата са виновни за всички. Зле, думай, момичетата са виновни за всичко. Мариана, както виждаш, баща и син взеха микрофона, взеха всичко. Какво да се прави? Хората изключителни са, да се занимават. Изключителни са. Специално им благодари. Специално благодари на Росен Даскалов за този перфектен професионален коментар в ефир. Ти се състезаваше с картинга с пълна скорост. Малко беше плах на завоите, но това е отделен въпрос. Ще станеш по-добър. Но коментара в ефир на... Имаше го този момент. да, на Росен на Даскалов беше изключителен. Неговия син, доколкото разбирам, беше това. Той може би един бъдещ колега, спортен коментатор. Дай Боже да са живи и здрави. А теб, Калчо, те предизвиквам на неутрален терен, значи не в Русе и не в София, да се срещнем за един двубой на картинг. Тренирай. Тренирай, защото съм добра. Благодаря ти много за това настроение и за това пряко включване. Калчо Петков. Продължаваме сега с една модерна тенденция, вече и у нас, градското земеделие. Освен начин сам да си отгледаш чиста храна в града, това е и средство за разтоварване от психическото напрежение и стреса и възможност също хората да се движат повече. Сега ще ви покажем една споделена градина, в която се развива градско земеделие. Тя е във варненския квартал Владислав Варненчик. Ето какво засне Силвия Русенова по-рано днес. Ето ние сме тук в тази споделена градина за градско земеделие. 18 варненци идват тук, за да учат биоземеделие и да се учат да готвят правилно, без да изхвърлят от своята продукция. Виждаме тук Катя и Дидо вече съдят какво? Съдим зеле. Защото днес е подходящ ден за засаждане точно на листни зеленчуци според лунния календар на Мария Тун. Защо се включихте в тази градина, споделена градина? Ами, защото на първо място за нас е важно да знаем с какво се храним, какво точно слагаме на трапезата си и земеделието видимо ни влече. И да, ни доставя удоволствие и... Добре, благодаря. Но повече за споделената градина ще ни разкаже сега Деси Цветкова, която е координатор на този проект. Здравей, Деси, кажи ни за градината.
Това е проект на фондация Humana People to People и се нарича Култивиране климат и общност. Проектът е за екологично устойчиво земеделие в града и следва точно принципите на устойчиво за икономическа, социална справедливост и най-вече защита на околната среда. Всеки един активист има между 3 и 5 лихи, които обработва индивидуално. Както видяхме преди малко, това е обща част, където всички работим заедно и споделяме произведената продукция. Тук не виждам мутики обаче. Не, защо? Ние не копаем, защото ние възстановяваме почвата, не я нараняваме, като по този начин запазваме въглерода в почвата и редуцираме нивата на парниковите газове в атмосферата. Ние мулчираме, използваме слама, турим с естествени торове и не използваме пестициди и хербициди. Абсолютно натурален метод на отглеждане на зеленчуци. Виждаме тук хората идват, включват се след работа, за да все пак да се погрижат за своите лихи. Тук е и Данчо, който в момента какво прави той? Аз се опитвам тези колчета да измъкнем, че е време да ги пренасаме на друго место. Малко морковки ще наберем след малко. Доволни ли сте от реколтата тази година? Да, защото започнахме с почти нищо. Като цяло първа година ни е обработваме и си беше пясък. Нямаше почти никаква почва, трябваше да носиме почва. Така че резултатите са повече от задоволителни. Тогава и пожелавам успех да имате все повече продукция. Следваща година да е по-добре. Тази инициатива обаче с тези хора, които в момента са тук, продължава до края на 2021 година. Но инициативата продължава с нови желаещи след това. Ех, че хубав сюжет. Дано да има повече такива градски градини с градско земеделие, защото е и красиво, да речем, по покривите на големите сгради да има такива градини. И е здравословно, и хората могат да се разтоварват. А знаете ли, че България е на второ място в Европа по богатство на топли минерални води? След Исландия, известна с гейзерите си. През последните години разложкото село Баня става привлекателна точка именно заради лековитата минерална вода. Средната температура на българската минерална вода е 58 градуса. В селото има десетки минерални извори. Десислава Маринова ще ни покаже едно от местата с минерални басейни в село Баня. Аз се намирам в една много предпочитана това лято дестинация. Това е разложкото село Баня, което наистина се намира на едно уникално място. Разположено е между три планини – Родопите, Рила и Пирин. Но не само заради това е предпочитано. Предпочитано е, защото в него се намират над 70 минерални извора. А днес с оператора Феодор Сургов ще ви разходим в един от предпочитаните модерни комплекси тук в село Баня, който разполага с няколко басейна – малък, голям, топило, джакузи, като температурата в тях е различна според вкусовете и предпочитанията. Започва от 32 градуса, джакузито достига до 42 градуса. Басейните са на разположение ежедневно. Няма почивен ден и работят от 10 до 19 часа. А знаете ли коя е най-голямата тайна и кое е най-хубавото всъщност тук? Че минералните басейни работят целогодишно. Местните хора казват, че водата е изключително лековита. Лекува много заболявания на опорно-двигателния апарат. А всички ние знаем за спа-терапията и за термотерапията, т.е. лекуване с термална вода, с минерална вода. Отнема от напрежението, от стреса, от депресията. Какво по-хубаво да намерите някой почивен ден или пък да си организирате такъв, за да видите колко е приятно да се потопите в басейна, директно в басейна, с една напитка в ръка. Кои са най-предпочитаните напитки? Ще се опитам сега да разбера. С барманите ще разговарям. Здравей, Марти! Този сезон, кой беше най-актуалният коктейл? Най-актуалният коктейл през този сезон беше мохитото. Той е най-добрият ни. Добре, той е с малко алкохол, мога да го опитам. Добре. Освежаващо като за септември. Добре, какво си ми приготвил? И безалкохолен коктейл, домашна лимонада с горски микс. Горски микс отново от региона. Да. Това ми харесва, благодаря ти. Освен всички тези коктейли, тук може да поръчате каквато и да си решите храна. Защо ли? Защото се предлага здравословно меню. Освен че е здравословно, всичката храна е
повечето от региона, така че нямам търпение да я опитам. Със сигурност е екологично чиста и приготвена по най-добрия начин. Дали е точно така и как точно, ще ни каже нашия любезен домакин. Господин Бурхан, здравейте! Добър ден! Добър ден на вас и на зрителите на БНТ. Господин Бурхан, защо село Баня и минералните извори се оказаха такава предпочитана атракция и дестинация през изминалите месеци? Между другото, това не е нещо ново. Само последните години беше малко самозабравила Баня, но иначе се намирате на място, където по дебит на минерална вода се намира в България на второ място след Велинград. Така че и ние като инвеститор гледаме да инвестираме в продукт, който е целогодишен, за да можем да дадем този продукт възможност на нашите гости да се възползват, разбира се, 365 дена от годината. Това е, да, голямото предимство, че всички гости могат да бъдат тук целогодишно. Наистина уникално изживяване. А също ще взема след малко една хавлия и ще сложа банския. Колко приятни коктейли се разнасяха тук в ефира на предаването България в 60 минути. Искам да ви кажа, че утре ще бъде още по-приятно, защото ще ви покажем как се готви сладко от смокини. Смокините, знаете, виреят в България, специално виреят най-добре край морето и може би надолу на юг към Сандански, към Ямбол. Ние обаче ще отидем във Варна, ще готвим сладко от смокини. Един от символите наистина на есента, на златната плодоносна есен е приготвянето на зимнина. Това ни връща някакси в детството. Връщам ви към социалните мрежи и към Фейсбук, където ни има. България в 60 минути се казва сайта. Виждате снимки от вече видяни репортажи в днешното предаване. Виждаме сега в видеото от рекламата на предаването, но пишете ни там, публикувайте снимки, ние ви даваме обратна връзка, даваме ви възможност за такава, така че бъдете активни, подавайте ни сигнали. Редица репортажи вече, които сме направили по проблемни теми, са именно благодарение на ваши сигнали. Помагаме ви по този начин да огласим проблемите и да намерим решение. Освен това, можете да публикувате снимки, да предлагате сюжети за репортажи, за любопитни, интересни места от вашето населено място, които не са популярни в България, не са общо известни, но са красиви и си струва да бъдат посетени, за да разкажем, да помогнем на вашия район, да привлечете хора, да ви гостуват там и за да разкажем на цяла България за вашето красиво кътче от тази страна. Така че бъдете активни, публикувайте сигнали, публикувайте снимки и ни пишете там, коментирайте и темите, които ви показваме и разказваме в това предаване, което ми напомня отново да ви кажа за добрата новина, която ви съобщихме в началото на предаването. Намерено е изчезналото детенце от Якоруда, 2-годишния Мехмед, липсваше от вчера. Има неясноти около това къде е бил през тези, може би, 24 часа, защото е открит на 20 км от мястото, където за последно е бил видян вчера. Но подробности по тази и по други теми, разбира се, от деня ще видите в Посвета и у нас след малко прогноза за времето. Ето неусетно изтекоха и днешните 60 минути от България. До утре!